Как е най-лесният начин да станеш богат? Да искаш по-малко. Всяко нещо, което не го желаеш, ти вече го притежаваш. Въпросът е дали искаш да вземеш от живота максималното или искаш да вземеш от себе си максималното. Това е хубаво, да. Това са две различни неща. Декарт казва, ад е да умреш с най-хубавата работа още вътре в себе си. И едно от нещата, които аз се научих, че ние търсим удовлетворение в света около нас. То не е там. Място, където можеш да намериш удовлетворение вътре в себе си. Защото се раждаш само със себе си и умираш само със себе си. Защото се раждаш със себе си и умираш със себе си. Това е твой инструмент. Твоите сетива, твоето възприятие на света е абсолютна заблуда. Ако някой ти каже Германия е по-добре или България е по-добре. Не. В Германия има хубави неща, има и лоши неща. В България има хубави неща, има и лоши неща. Но ти трябва да си наясно със себе си. Ти трябва да си наясно кои са нещата, които са важни за теб.